Opa! Kosta Ruslanić. Kako da bra? Чата снимам. Ми тебе кой ще снима? Ти само снимаш хората. Нищо бе. Добре, няма. Това е камера номер. Много, това е high definition. Full high definition. Да, бе. Ама... Кога спяш да пишеш толкова с неща в този фейсбук? Ми... Кои? Сегашни? Принцип, ми вчера си ги записал. Там, де съм писал? Да. А сега ги писах те. От сутринта, ако знаеш какво си ги записал. А, сутринта написах, да, много имаш. За Стоичков особено. Ма как не псувам, бе, ще ми кажа някой да не псувам. Аз отивам в центъра на Барселона, псувам, че не ми пускат пари да свира. И викам да ви ба путката майна испанска и един след мене някой вика путката ви майна испанска. Аз викам то нещо иска са бимли, обръщам се, викам какво става бе? И то с една тениска на Стоичков. И вика моята жена е от Бургас, аз съм ходил една седмица на гости на Христо Стоичков, много обичам България. И се обръщат, те минават и той путката ви майна де. И викам той вика Стоичков не виждал такъв фен като мен, аз му висях на вратата, спах му пред вратата, вика той ратяса, вика да влеза. Да. Вика какъв, той човек е дошъл от Испания, дай го приберем, да ма види мене, вика. Те в Испания, вика не се интересуваха толкова. И аз няма псувам, някакъв вика, ма ти що псуваш, ма не знам си кой, аз нарочно псувам. Вика, аз псувам за здраве, с едно сурвак и с едно псувам. А, викаш псувам за здраве. Ами да. Например, до... като на мистър Бин там имаше филми, дето он го научи рокера му, че това било поздрав и той върви и прави така на всички. Кога е интересува? Като ще бъдеш артист, ще бъдеш до края. Като не, не. На село викат джумбислия, такъв. Да... Са радваш. Е така, примерно се приказва, минават плен на центъра и разнообразни ситуации. И минава някакъв дед, примерно за черта ма закачал. И аз като си говоря с някакви хора, дед не подозират, че съм такъв идиотин. И отивам и почвам, аз трябва с два шамара на оня, те стоят и гледат, викат, ко ти стана бе човек? Ми викаме, ела, виж вечер за какви изроди стана, просто да виж ко ми станало. Ммм.
аз бях снимал, докато беше Иво тук един Коко, Коко Бесъдия му вика. Да. И някой им беше казал, о, той ще кара да изтриеш записите, ще те търси, а таби, не знам с кой. И аз сега го видях, викам, човек, какви сте работи, нали там? Той, не, викам, помниш там, като снимахме тук. Той вика, още ще снимам, още имам да ти разкажа. Вика, трябва да седнем да ти разкажа до края за какво става въпрос. То това, аз направо дигнах в горната октава нещо, не аз викам. Люба, къде е, бе? Не знам. Ама не сте се обазвал? Сигурно е в Англия, не? Тя си има фалшиви профили, да не казвам имената във Фейсбука и там следи ми разни работи, но не се обажда. Странично наблюдател. Аз знам, че в Германия, бе. Не, работи в някакъв хотел. Тука някакъв. Не мога да работи, тя не е добре с тия работи, бе, човек. Добре, тя много е добре, даш. Но хората си мислят, че не е добре. Чур, къде знаеш, че работи? Не казват ми някои хора, без да ги питам. Е така. Ме, аз не съм ме виждала. Тя ако работи, ще... Не, благодаря. Вот. А, е. И то се снима на парата с едното око. Ти не знаеш? Чакай. Аз от настрани на бала разбрах. Толкова много се напих там, че виждам двойно. И е така, като се затвориш едното и... Някак виждаш двойно с едното око. Много трудна работа. Ако виждаш двойно с едното око, значи трябва да виждаш четворно вече в двете. Аз съм си правил всякакви експерименти с мене си и мога да пиша много по тях. Върху себе си? Да, нали. И примерно някому казвам нещо, рецепти за как да се оправи, как се излекуваш и нещо. Но казвам такива изпробвани неща, а не дето съм ги чел само в интернет. То там може, четеш много. Додето не си го пробваш на теб, не го препоръчвай. Да, Саня, за Библа знам, че ми беше добре, ще ще да на продати, знам, че си продаш. Ами тя, ако е недобре, те няма да я пуснат да излезе. Те... Трудна работа да пуснат. Е, добре, тя ти я предъщеря си. Еми, аз така мисля, че ще ходя, ама знам, че не. Не, правилно шокира. И че аз ще я да поне по улица да излезете. Не, не, работи в един хотел на рецепция. Ама не мога ти кажа кой, ще го разбера кой. Ама тя, виж... Абе, казват ми мои хора, дето работят там. Ти помниш, че съм етапа ли? Остана, ако тя също се разбира. Ама тя не става за нищо, бе, човек. Той, не, не става, става тя. Не дей така да си мислиш, че не става. Тя си и съкъл. Просто си направила една почивка. Ма не идвам по центъра изобщо. Ма аз искам, и аз да в Лудница, ма някъде нагоре по Скандинавията. Там, че поне ще взема пенсия, да кажем 2-3 хиляди евро, нещо такова, разбираш ли? Ама тук какво да правя? Тук да полудееш, то много ефтино. Прекалено ефтино, викаш. Ефтино ти да полудееш. Ето ти това нещо. Трябва да имаш шизофрения, за да вземеш, какво беше там, пелки, не знам. Ай, страшно просто ти. Трябва да влезеш в тази... Все едно отиваш в надписа, разбираш, ще се кандидатираш да, за това. Трябва да изиграеш шизофрения. И,